Рете на един мъж, дошъл специално от Испания. Открихме го във Варна. Радост за сетивата или въздух под налягане. Да видим какво ще ни поднесе следващия участник. Във всеки случай му пожелаваме приятен полет. Да. Готов ли си? Да. Давай, успех. Здравей! Здрасти. Би ли се представил? Казвам се Еюп Алиали. Еюп? Да. Какво странно име, откъде си? От Добрич, обаче от малък не живея в България, а живея в Испания. Живея в Испания от 12 години. Работим там, нашите работят, аз работях. Сега не работя заради един акцидент, който имах. Паднах от честяташ. Как ще паднеш? Как теж? Maybe I'm foolish, maybe I'm blind. Аз работех като техник, прекачвах интернет. Качих се на 6-ти етаж и като чаках асансьора, нали, той дойде, направи пин, нали, звука. Аз отворих вратата, влязох, обаче асансьора не е дошъл. И паднах от дупката от чахата. И как става? Крак счупен. Тук тата си... 2015-та, не. Скоро? Да, бе. Лежал съм в кома 10 дена. Имах натъртвания, нали, тук на ребрата. Нали, мога да дишам. И зле беше. Беше доста зле. Да паднем с 6-ти етаж и да се жив още е голяма работа. Шими, шими, яй, шими, яй, шими, яй. Готин съм, забавен съм. Маските, добре. Ей, какво ще изпете сега? Път ще съм до една степен. Не съм Брат Пит. Леонардо Ди Каприо. Специално дойдох от Испания в България заради X Factor. Искам да стана звезда. Ту ми мечата, друга мечта нямам. Пеенето ми е всичко. Какво си подготвил? Деспасито. Желаем. Мерси. Знам, че публиката ще ме хареса, защото съм добър. Искам да стана даже по-голяма звезда от Фики Стораро. И мисля, че ще стана. Ай! Sabes que ya llevo rato mirándote. Tengo que bailar contigo hoy. Vi que tu mirada ya estaba llamándome. Muéstrame el camino que yo voy. Yeah. Tú eres el imán y yo soy el metal. Me voy acercando y voy armando el plan. Solo con pensarlo se acelera el pulso. Oye, ya me está gustando más de lo normal. Todos mis sentidos van pidiendo más. Esto hay que tomarlo sin ningún apuro. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Sube, sube. Quiero ver bailar. Ven, dámelo, yo sé que estás pensándolo. Llevo el tiempo intentándolo. Yo no tengo prisa, yo me quiero dar el viaje. Empezamos lento, después salvaje. Pasito a pasito, suave, suavecito. Nos vamos pegando poquito a poquito. Cuando tú me besas con esa destreza, ve que eres malicia con delicadeza. Искам да кажа, че... Рапа не го научих, защото, нали, аз рап не пея,
Аз помислих, че изпя само половината песен. Не, аз го направих го реча от път. Нещата бяха чатпад, на моменти църпър. В смисъл имаш данни, но е много ранен етап за X-Factor. Според мен трябва да побачкаш една-две години, дойдеш пак подготвен. И беше супер дървър на сцената, Юб. В смисъл, че в тая песен има страшен кеф, който... Страшен тючек има в тая песен. Излиза. А ти беше само като... Собствено емоция имам от тя. На читалищен, такъв на някакъв училищен концерт с кован и така и не усети целият кеф от тая песен. А в тая песен има кеф. Не е случайно, че е номер едно хит насякъде. Аз по принцип пея, по-съм по чагата, зато и... Да. Разбреш ли? Трябва да наблегнеш на подготовката, принципно, преди да решиш да дойдеш в нашето предаване отново. От мене не. Мерси. Човека толкова път е пропътувал да дойде тук, момчета, моля ли си? Трябва да побачкаш и съм сигурен, че следващия път, ако дойдеш, се труил достатъчно, ще има успех и ефект. Но за сега си казвам не. Това е безмислено. Аз ще ти дам да, просто за да те окуража, но... Мерси. Прибира се в Испания, късаш синджира и идваш до година. Но за да го направиш, и аз ти давам да. Обаче не продължаваш. Но не продължава за жалост. Благодарим ти за участие. Мерси. Успех. Еми, какво бе? Извинявам се, се справи не лошо. Сега верно, че не научи втория куплет, ама това не е толкова. Е, аз защото не знаех за ти. Ние се разтанцувахме тук. Ей, Йоб, не успя в X-Factor. Но ние му пожелаваме да достигне своите идоли. За сега прилича на тях само по външен вид.